Здравейте, скъпи приятели, и добре дошли обратно в Папагалски свят, където обсъждаме теми, свързани с нашите папагали. Ако гледате това видео, може би вече сте решили, че искате папагал. Не просто да вземете папагал, а да поканите в дома си същество, което е не просто пернато, шарено и забавно, а истински спътник. Защото изборът на папагал не е като да купиш растение за балкона или играчка за дете. Това е като да избереш приятел, с характер, с чувства, с нужда от връзка. Папагалът няма да бъде просто животно вкъщи, той ще стане част от дните ви, ще усеща енергията ви, ще ви търси, ще ви говори, ще ви гледа в очите и ще ви обича по онзи тих, но дълбок начин, по който само животните умеят. Затова въпросът какъв вид папагал да избера не е просто технически. Това е въпрос, който носи със себе си отговорност, ангажимент и най-вече нужда от честност към самите себе си. Готови ли сте да дадете време, търпение и обич на същество, което ще ви приеме не като собственик, а като семейство? Замислете се, какъв характер имате, как живеете, какво ви липсва, какво търсите в една връзка и кой папагал не просто ще ви пасне, а ще разцъфне във вашия свят. В това видео няма да ви дадем конкретен отговор, защото няма универсален. Вместо това ще ви срещнем с двама специалисти, които познават тези птици отвътре и ще ви помогнат да откриете истинските въпроси, които трябва да си зададете. Останете с нас, защото най-важният избор не започва с това, кой папагал ви харесва, а с това с кого бихте могли да изградите връзка. Истинска, дълбока, взаимна. Здравейте, приятели! В предното видео обсъдихме папагалчето като подарък. Щом сте сега с това видео, вероятно вече сте си впрели на идеята да си вземете папагалче. Темата на днешното видео ще бъде как да направим избора на папагалче, какъв папагал да изберем, съобразно условията, които имаме вкъщи, съобразно опита ни и съобразно това с какви средства разполагаме за поддръжката на животното. Сега масово хората, когато решат да си взимат папагал, избират вълнистите папагалчета. От една страна това е добре, защото те изискват по-малко площ за отглеждане. Храните за папагалчета за вълнисти папагалчета се продават навсякъде. Като цена, първоначална инвестиция са доста по-евтини. Обикновено обаче скоро след това много хора са разочаровани, защото и вълнистите папагалчета си има и някои негативни страни. Една от които е, че има доста ниска продължителност на живота, от друга страна са доста чувствителни на някои вредни фактори, неблагоприятни на външната среда, като течение, като запрашеност, като осветеност. Самите папагалчета често са шумни, създават една прашна среда около тях. От друга страна някои хора се избират папагал по това дали ще проговори или няма да проговори. Имал съм случаи, когато хора идват и ме питат какъв папагал да си избера, който веднага да ми проговори. Искам да кажа, че избора по този критерий винаги обикновено е грешен. За да проговори едно папагалче, не само вида му е важно. Разбира се, вида е много важен, но има и други неща, които са важни, като отношението на човек към него, като социалната среда. Избирането на вида, който вие ще бъдете изключително удовлетворени, е много разтегливо понятие на базата на това, че можем да наблюдаваме вълнисто папагалче, което се държи, въпреки че е много добре социализирано, може да има изключения и да се държи не окей в семейството, да не приема всички или понякога просто да си обича да си хапе. Това само по себе си не е нещо отрицателно, което аз бих подчертал, защото голяма степен от хората трябва да разбират желанието на папагала. Психологията на папагала. Трябва често да се опитваме да разбираме, че когато папагалчето не желае контакт, ние да не го притискаме и да не го насилваме в тази посока. Що се отнася кой е най-подходящият вид като за начало, също е противоречиво.
Разбира се, съвсем логично е, ако нямате пространство в дома, да започнете с по-малка птица. Така че, ако трябва да бъда точен коя е най-правилната птица за вас, по-скоро хората, които не се справят с папагалите, е на базата на тяхното незнание. Имали сме много клиенти, които идват за първи път и казват: ние ще искаме папагал, но до сега не сме гледали. Аз често отговарям, че много хора отглеждат папагала в дома си и повярвайте ми, почти нищо не разбират за правилното отглеждане на папагала. Точно за това много е важно да бъдете насочени от специалист, да ви бъде обяснено още по време на вземането за конкретния вид. Могат да ви дадат насочености, да ви обяснят как правилно да се грижите за птицата си, така че хората, които се занимават тясно в тази област, ще ви бъдат полезни. Папагалите са като едно малко дете. Как ще си храниме детето е наш избор, но обикновено хората, които си мислят, че си хранят здравословно папагалите, без да имат никакъв опит в това, правят много големи грешки. Аз съм имал случаи, в които хора твърдат, че си хранят здравословно и добре папагала, и когато ги разпитвам, нали, какво означава здравословно и добре, те казват: най-добрата храна. Аз питам: коя е тази най-добрата храна? И как коя е най-доброто? Сутрин си правя за мен палачинка и за папагала палачинка. За мен си пържа яйца и за папагала яйца. Трябва да знаем, че тая работа не води до нищо добро. Много скоро на това папагалче черният дроб ще му бъде жестоко повреден, което се проявява външно с различни вече клинични признаци, зависимост от степента на увредата. Науката за хранене на папагалите е развита вече достатъчно много, тъй защото на пазара да се предлагат формулирани диети или формулирани семенни смески, които да отговарят максимално към биологичните изисквания на съответния вид папагал. Често се свързват с мен хора, които имат проблеми с здравето на птицата, най-често самоскубване или някакви други проблеми. И когато ги попитам с каква храна храните, те най-често ми отговарят: един човек ми каза, че това е добро за моята птица, това е най-доброто. Съветвам хората, когато купуват храна за папагала си или за някой друг домашен любимец, те да бъдат уверени в високия клас на храната, която предлагат. Вече на пазара съществуват много и са на лице достъпни са доста световно доказали се марки, които са здравословни за папагалската диета. Така че, моля ви, бъдете информирани. Информирайте се, когато ви препоръчат храна, кой произвежда храната, колко време е тази храна на пазара, доказана ли е на пазара, дали е тясно специализирана за папагали. Най-често се предлагат храни, които се произвеждат от марки, които произвеждат от морско свинче до коне, включително храни и хранителни добавки. Точно това не съветвам моите клиенти да използват такива продукти. Използвайте тясно специализирани продукти на марки от висок клас. Това е моят съвет.